Здравейте! Нашата фирма е N-Consulting EOD. Ние предоставяме консултантски услуги в сферата на европейското финансиране, като тези услуги обхващат целия проектен цикъл от първоначалната идея през подготовка на документацията, подкрепа по време на изпълнението до отчитане на проектните инвестиции. Нашите клиенти са предимно микропредприятия и земеделски стопани от региона, които са перспективни, имат идеи за развитие и са взели решение тези техни идеи да бъдат подкрепени с европейски средства. Нашата мисия е да съдействаме клиентите ни да превърнат тези свои добри перспективни идеи в успешни проекти, като им представяме експертна помощ, актуална информация и персонален подход на всяка една крачка от реализация на тези техни проектни намерения. Считам, че най-ценни ще бъдат уменията, които съчетават аналитично мислене и адаптивност. С все по-голямо значение очаквам да бъдат бързата ориентация в европейските изисквания, добри организационни умения, силни дигитални умения и работа с онлайн платформи, освен това ефективна комуникация с клиенти и институции, стратегическо и иновативно мислене. Считам, че в своята съвкупност тези умения ще дадат възможност да формулираме проекти, които вече не просто отговарят на критериите, а имат силен принос и въздействие. Изкуственият интелект и новите технологии категорично ускоряват работата ни и имат силно влияние върху нашата сфера на дейност. Считам, че изкуственият интелект може да бъде изключително полезен, когато се налага да се анализират големи обеми от информация, различни данни, да се прецизират изисквания, да се анализират условия за финансиране, като по този начин ние пък имаме възможност да преместим фокуса си повече върху стратегическото планиране, целеполагането и качеството на проектите, а не толкова върху рутинните задачи. За младите хора, които са избрали нашата област на действие за свое развитие, бих препоръчала любопитство, желание за учене и готовност за работа с големи обеми информация. Полезни също така ще бъдат търпение, прецизност, устойчивост на промени, тъй като законодателството в областта на европейското финансиране доста често се обновява. И въпреки всичко, за всеки един млад човек, за неговия успешен път и професионална реализация, считам, че най-важна е мотивацията да се развиваш и да търсиш решения, а не просто да следваш инструкциите.